Двудневна международна конференция за съвместни дейности между норвежки и български социални партньори стартира в столицата. Срещата е организирана от безвъзмездна помощ от страна на Норвежкия финансов механизъм за периода 2009-2014 година в рамките на програмата Достоен труд и тристранен диалог. Целите, които социалните партньори в проекта са си поставили, са свързани с обмен на добри практики в развитието на социалния диалог и политиката за достоен труд, както и зачитането на правата на работещите, включително и на хората в неравностойно положение. За сътрудниците достойният труд е от ключово значение за намаляване на бедността и за подобряване на индивидуалните умения на служителите. Понятието за достоен труд, както в политиката на Международната организация по труда, така и на Европейската комисия, се основава на разбирането, което синдикатите устояват още от своето създаване. Достойният и продуктивен труд на жените и мъжете в свобода, равенство, сигурност и достойнство е от ключово значение за развитието на икономиката, за социалното благоденствие и борбата с бедността. Социалните партньори вече имат един реализиран проект, а това е вторият поред. Първата програма даде възможност на партньорите да потърсят отговор на настоящите предизвикателства чрез съвместния си проект Достоен труд и диалог, обмен на добри практики. Чрез проведените кръгли маси, проучвателни посещения и работни срещи са изведени ефективни механизми за насърчаване на социалния диалог по въпросите на достойния труд между организациите и синдикатите. Това, което можем да направим, е да споделим нашия опит с вас. По мое мнение е важно работодателят да обучава и да подобрява възможностите на работниците си, както и да се вслушва в тях. Те от своя страна трябва да могат да общуват добре с работодателя, за да могат заедно да движат предприятието към успех, а с това и икономиката на страната. Проектът предвижда норвежкият опит в отделните отрасли да допринесе за развитието на социалния диалог и колективното договаряне в България, както и преодоляването на различията в Европа, за да може страната ни да бъде по-хубаво и достойно място за труд и живот. Ето и един пример. Ние развиваме уменията на нашите работници и ги насърчаваме да се усъвършенстват, защото постоянно обновяваме нашата технология. Не търсим да назначаваме нови кадри, които са по-квалифицирани. Вместо това развиваме уменията и подобряваме квалификацията на нашите работници, които са с нас от повече от 15 години. На това се дължи и успехът на нашето предприятие. Има голямо уважение между работниците и началниците при нас. На компанията и пука за нас и нашите работодатели искат най-доброто за нас. Те се грижат ние да имаме условия за труд и да се чувстваме добре на работа. Оттам идва и нашата мотивация за работа и мотивация да дадем най-доброто от себе си. Доверието, уважението не само към нашата работа и труд, но и към нас като личности. Международната конференция продължи с дискусии и представяне на програми и примери за отделните браншове и перспективи за съвместни действия на социалните партньори.